Господин Румен Петков, добър вечер. Господин Петков, добре дошли. Благодаря, здравейте на вас. Не сме се виждали след втория тур на изборите, затова ще поговорим и за тях, но най-напред, вие знаете, че днес на посещение в нашата страна бе Лаура Кьовеши. Тя каза пред Националното радио преди малко, че гражданите вече искат да видят, че корумпираните са в затвора. Гражданите искат, българските граждани искат това да. От 30 и повече години. Но факта, че госпожа Кьовеши се видя с днешното лице на корупцията, министър-председателя Денков, прави евроскептицизма и усещането за безнаказаност в България все по-дълбоко и все по-неотменимо. Министър-председателя, който каза, плашат тук един министър за 640 милиона и този министър, държавата му е назначила охрана, на него, на децата му. Нашия министър-председател не се безпокои от той не е наш. Той е някакъв сламен, измислен герой, който обслужва чужди интереси. Но факта, че госпожа Кьовеши го легитимира по този безогледен начин, поставя под въпрос способността на Европейската прокуратура да прави оценка на реалната ситуация, в която и да е европейска държава, и хвърля много съмнения лично върху госпожа Кьовеши. Защо според вас не се е видяла с изпълняващия длъжността главен прокурор? При положение, че се е видяла с Денков, с който и друг да се види, ще зле постави другия. Не знам защо не се е видяла. Това е нейни избори. Тя трябва да отговаря. Тя предпочита да се види с този, който иска да скрие корупция за 640 милиона, да се скрие с този, да се види с този, който не се притеснява, че негов министър е заплашен и държавата го охранява. Отказва да се види с институциите. Това е нейен избор, но пак казвам, в очите на нормалния, почтения българин, тази нейна среща с Денков е катастрофа за Европейската прокуратура. Тя всъщност каза и нещо друго, че ролята на Европейската прокуратура е най-вече административна и това определя много от нещата. И тази административна роля, ние плащаме милиони за нея, за да виждаме ни безчинства от страна на тази институция, легитимираща корупцията на най-високо ниво в България. Толкова за госпожа Кьовеши и за срещи. Отделихме и прекалено много време, прав сте. Да започнем с изборите. Вашият експресен анализ за нашите зрители. Изборите завърших. И изборите Мачът продължават. Мачът е свирен, както се казва. И изборите продължават. Аз много се надявам на жалбата на Ваня Григорова. Да кажем, зрителите, съда, днес е внесено. Да ни позволи да направим един наистина обективен, честен избор за София. Защото изборите като цяло бяха опоручени от това правителство. От Денков и от шайката около него. Но в София това опоручаване имаше най-драстични измерения, защото и двата тура ние бяхме свидетели на лъжи и манипулации от сутринта. Заливаха ни до към 3-4 след обяд, 20% води Терзиев, изборите са приключили, което демотивира една част от нормалните предишните хора да излязат да гласуват, но такава зверска манипулация никога не сме били подлагани. Аз ще прочита само една част от доклад, който е подписан от министъра на електронното управление. Констатирани са технически грешки и недостатъци в процедурата за доверено изграждане на софтуера. Нито е описано какви са тези технически грешки, нито какви са тези недостатъци, нито тяхното влияние върху изборния процес. А отгоре на всичко, към днешния ден липсват отворените страници в сайта на ЦИК, които да ни покажат конкретните резултати. Ние имаме секции в София, в които видеонаблюдението показва как се слагат печати допълнително върху бюлетини. Дали те електронни или хартиени е друг въпрос. Тоест имаме едно системно опоручаване и ако съда има достоинство и има стремежа да върне частично усещането за справедливост и в жителите на столицата и в българите, просто трябва да касира тези избори, защото измамата е очевидна. Но от тези измамници друго не може да се очаква. Така, вие все пак като председател на АБВ, която е пък част от коалицията Левицата, наблюдавахте отблизо всичко това, за което говорите. И участвахме активно. Да. Господин Колев, потресаващо е,
че след първия тур вътрешният министър обявява пред медиите, че всички партии са купували гласове. Да. И това направи впечатление единствено на посланниците и на левицата. Смайващо е, че министър на електронното управление се оплака пред председателския съвет на Народното събрание, че е заплашван грубо, че трябва да предостави 640 милиона на точно определени фирми. И това до ден днешен не безпокои министър-председателя. Удивителен е факта, че всички се стремат да ни обяснат как Агенцията за национална сигурност е превишила правомощията си, а тя изпълни задълженията си. И министър-председателя, който направи всичко възможно да се манипулира изборния процес и да дискредитира и машинния вод, продължава да се занимава с ДАНС, които в този случай трябва да бъдат поздравени. Аз лично бих апелирал към момчетата, които лично са направили забележка на заместник министъра на електронното управление, кое е престъпно да извършва в онова помещение, защо не трябва да прави нищо с телефона си, да излязат и да го обявят публично, за да се сложи край на този опит да бъде дискредитирана агенцията в тези действия. Агенцията е укорима в други посоки, но в тези действия Агенцията за национална сигурност просто изпълни своите законови задължения и това трябва да бъде видяно и оценено. Другото, което мене ме смущава, е бездействието. Това, че Денков е част от тая корупция, не изненадва, навярно, никой. Но фактът, че прокуратурата продължава да не е ефективна в тези разследвания, не е разпитан вътрешния министър за това, което изнесе пред медиите, не са предприети никакви мерки за отстраняване от длъжност, за да не се попречи на ефективното разследване на министър-председателя, министър на електронното управление и т.н. Това са неща, които не може да не смущават. Така е, но ето вие споменахте за това, че Ваня Григорова обжалва изборите и иска спиране на решението на столичната комисия за избора на кмет. Дали това може да се случи? То трябва да се случи, а дали ще се случи, аз предполагам, скептик съм по-скоро, защото тук сглобката е заинтересована да съществува, за да може да граби, за да може да ни унижава, за да може да слугува на новите господари. Така че лично аз съм скептичен, че ще бъде преустановена процедурата по заклеване на измамниците. Но така или иначе, жалбата е депозирана в съда и надявам се, обществото също трябва да заяви своята позиция. Този резултат в София е голям успех и на Ваня Григорова и на Обединената левица, но той трябва да има своята интерпретация и подкрепа и в столичани и въобще в българското общество. Днес обаче, понеже споменахте няколко пъти премиера Николай Денков, той каза, че голяма част от описаните корупционни схеми за Лукойл Нефтохим от неправителствени организации са му известни и че Лукойл Нефтохим заобикаля ембаргото на Европейския съюз за руски петрол. Това е един донос, който от Център за изследване на демокрацията са връчили днес на госпожа Кьовеши и са изпратили в Политико. Да. Аз гледах тази сутрин един левент, представен като енергиен експерт. Неговата връзка с енергетиката е, че е съумял да проумее, че вечер като се прибира, ако е тъмно, трябва да се светне лампата, за да не се спъне, да падне, да се троши носа. Yeah. До толкова му е експертизата в енергетиката. Доноса на Центъра за изследване на демокрацията трябва да бъде разглеждан през призмата на портмането на упоменатия център. И още ние трябва да започнем вече да разбираме, че неправителствените организации, които получават определен тип финансиране, те го получават това финансиране, за да обслужват чужди интереси. Доноса е антибългарски. Да. Защото в доноса няма ясен знак за извършено нарушение и за извършено престъпление. Там се употребява витиеватия термин за обикаляне. Денков заобикаля истината. Денков е заобиколен. Той е заобиколил почтеността и тя е заобиколила него. Доноса е срещу България и аз все пак се надявам, че фактът, че Кьовеши легитимира корупцията в България, няма да стигне до там Европейската прокуратура да се занимава с глупости, които, както тя самата уточнила, не са толкова и тяхна работа. Но да се дигне шум, да се плюе Русия, това е начин на съществуване за Центъра за изследване на демокрацията. Поменахте Русия, в която отварят руската църква.
Много се надявам това правителство да не затвори българската. Има ли такъв... Факта, че Руската църква се отваря точно съобразно разпореждането на нашия светейш патриарх Неофит, с изключителното разбиране и съдействие на Руската православна църква и на патриарх Кирил, говори добре за православието, но факта, че Агенцията за приходите вече повече от месец тероризира Българската православна църква да плаща корпоративен данък и това не се вижда от останалите институции, не се вижда в парламента, е смайващ. Днес се изгражда един съвет, в който участват вероисповеданията в България. В Конституцията е записано под патронажа на министъра на образованието, че България е православна държава. Този министър, вероятно, това не го знае. Въобще тази шайка от Продължаваме подмяната, за тях православната ни история, православната ни принадлежност, мюсюлманската общност, която е втора по мащаб, тези неща нямат значение. За тях има значение да убиват славянството, да убиват нашите традиции, да убиват православието. И аз много се надявам и президента, и Народното събрание да се намесят, защото посегателството върху църквата, то не е било в такива мащаби и в края на 80-те години. Това, което казвате, направо страшничко ми прозвуча. Безродствието на тези хора не изненадва никой. Мълчанието на всички останали ги прави съучастници на безродствениците. Така е. Няколко думи да кажем за тези самолети, страйкари. Тези машини, извинявайте. Те са същите като самолетите. Да. Даваме едни пари и ще получим военно оборудване, мой набор. Съединените щати спират да произвеждат F-16 и ние почваме да го купуваме. Платихме го, самолетите ги няма. Ама довидоха ли някакви поне... Чертежи, може би. Да. Може би, не съм прекален оптимист. Сега купуваме едни поне машини, които... Да дошли, които не е. Да не бъдем чак толкова пък припряни. Сега не мога да притискаме така, брата. Плащаме 2 милиарда и половина за едни машини, които са стари и то и цялата процедура е опоручена, също тя е престъпна. Да. Имаме едно решение на Народното събрание от преди години за технология, която да гарантира българското участие. Оставям на страни, че ние имаме мощности като Самел, които са доказани производители на такъв тип бронетехника и които, за съжаление, реализират, за тяхна радост реализират продукцията си зад граници, но ние не ги търсим тях, не търсим родното производство, но от тези предатели, начало с украинския слага и подчинен Тагарев, няма какво друго да очакваме. Вижте, едно правителство, в което предишният премиер е канадец, настоящия финансов министър и по същество съучастник в сглобката от първо лице, е по-скоро американски жител. Военният министър е украински слуга и на украинска заплата. Външният ни министър носи изконно българската православна славянска фамилия Габриел. Мисля, че това е в състояние да ни даде предателство, предателство и погром. И още нещо, ще ви помоля за коментар. Това са пак думи от днес на министър-председателя, господин Денков. Цитирам го: всеки преход има нужда от герои. България не успя да намери своя Фалконе и своята Кьовеш. Но пък намери своите предатели Кирчо, Кокорчо, Денков, Тагарев и други. Да не се връща назад, списъка може да бъде разширен много. Да. Вижте, в устата на този жалък славен човек, каквото изречение да се каже, мисля, че обида към нашата уважавана аудитория да бъде анализирано. Даваме ли си сметка? Той отиде с вице-премиера си в Израел, заяви еднозначна подкрепа, без да отидат до Рамала, което включително правят американците. Тоест, той посегна и го казвам като човек, който има представа, реална обективна информация за реакцията в арабския свят. Той посегна на десетилетните традиции и добро име на България в арабския свят. Разбира се, че никой не приема вулгарната атака срещу Израел. А приемаме ли тези вече повече от 10 000 жертви в Палестина? Приемаме ли това, че деца мрът от това, че няма вода? Тоест, това е една стъпка на
слугинаж, на стремеж да се тича, включително пред бащицата, която, за съжаление, ние ще плащаме десетилетия наред. Ние сигурно не сме имали герои от величината на упоменатия Фалконе. Другото име няма да го коментирам, но факта, че такива позорящи явления се пъчат в министерски коли и пребивават в сградата на българското правителство, е позорен за България. Дано да си извадим изводите. Още повече ние сме в навечерието на 10 ноември. Да. И още нещо, което не сме коментирали скоро с вас. Ще строим нови блокове в АЕЦ Козлодуй. Ние ще плащаме. Да. Колко ще ги строим и кога ще ги строим, това вече е съвсем друг въпрос. Но още две думи за 10 ноември. Преди 34 години... А днес, между прочим, един е, в който е паднала и Берлинската стена. Българското общество беше с изключителна надежда вгледано в бъдеще, с изключителна воля за промени, с изключителна воля за демократизиране. Днес си мисля, че едно отрезвяване трябва да ни подсети, защо тъй наречените демократи си мълчат на темата 10 ноември, но са готови да плюят по 9 септември 24 часа в денонощието. Защото тогава просто всичките промени бяха извършени от много ярки личности, чието имена помним до ден днешен. Малко от тях са между живите. Да. Но да им отдадем дължимото, защото част от тези днешни чужди слуги са добре финансово обезпечени. Никой не пита за произход на средства тези, които участват в Центъра за изследване на демокрацията, тези, които се финансират от Америка. Вие редовно задавате този въпрос и няма отговор. И нямаме отговор, и няма и да имаме отговор. Трябва да се прегледат офисите. Въобще всичко това трябва да се направи, но нека да не товарим тази дискусия, която сме длъжни да продължим от днес. Касирането на изборите в София. Да. Левицата организира своето национално съвещание в събота. Събираме нашите избрани общински съветници, кметове, в това число и с наша подкрепа. Искам да поздравя всички новоизбрани общински съветници и кметове и да им пожелая успех, защото завършва един тежък мандат. Мандат, в който работих местните органи на самоуправление с много правителства, без финансова сигурност и започва един мандат, който като че ли не се очертава да е много по-лек. Стабилността на България минава през извънредни парламентарни избори, защото това, което ни връхлита всеки ден от Народното събрание, са престъпления на гърба на българското общество. Рових се дълго известниците сега, но успях да открия този материал. Днес той е в Телеграф. Ще го видите и вие на екрана. Може ли, колеги, тук на плазмата? Ето, изгубени в прехода. Поривите за рушение на паметници и символи не раждат нищо градивно, а чертаят дебели разделителни линии. Не оставката, а предателството помрачи краят на една диктатура. Това са публикации в българските вестници и те са много страници. Апаши крадат бюста от гроба на Байтошо, чавдарци свалят от трона Янко и така нататък, и така нататък. В Телеграф имат няколко страници. Гроба 1992 година върху паметниците на антифашистската съпротива. Да. С различен напън продължава до ден днешен. И аз си мисля, че обществото трябва да каже край. Първото нещо, което с манипулации поставения за кмет, надявам се, временно не повече от седмица-две на София Терзиев, каза, че бил готов да мести паметника на Съветската армия, което, навярно, дядо му, баща му и чичо му са строили с ентусиазъм. Не това е страшното. Да. Той е предател по дух. Той предаде рода си. Той утре ще събори паметниците на американските пилоти, избили и британските, избили 4000 българи, да. 43-4 при бомбардировките. За него няма чувство на принадлежност, няма българщина. Той нече и слуга и ще слугува някому. Докато се да го отстраним, надявам се, това пак казвам да стане достатъчно бързо. Днес обаче стане. Да спрем да рушим паметниците. Да спрем да рушим и посегателството върху историята си, за да можем наистина да погледнем напред там, където на 10 ноември 1989 година бяха вперени повечето погледи на нас, наивните българи. Днес стана известно, че господин Терзиев, за който вие говорите, е получил
дарения за изборите в размер на 468 099 45. Това са измеримо ли е с парите, които са похарчени за Ваня Григорова? Мисля не, но аз мисля, че тези пари не съответстват само на билбордовете, които той имаше в София, и не съответстват само на парите, които той хвърли във Фейсбук, продължение на последните 6 месеца. Кампаниите на Ваня Григорова и на този Левент нямат нищо общо. Ваня води една човешка, почтенна кампания и стигна до хората. И затова получи такава мащабна подкрепа, независимо от кълта, която беше изсипана върху нея през последните 15 години. Даренията, които господин Терзиев е получил сега, са нищо в сравнение с даренията, които е получил преди години, когато той е започнал бизнеса си. Той всъщност така и няма бизнес. Той е получил едни дарения, които се надявам все някой ден някой прокурор да попита като произход, дали не тръгват от НТР, дали не тръгват от БТР. Откъдето тръгват, оттам да ги намерим. Какво ще кажете и каква е вашата оценка за рокадата в ДПС? Това само вътрешно партиен проблем ли е в партията? Аз слушам тези дни много хора, които разсъждават от името на господин Доган, от името на ДПС. И разбира се, те са, как да кажа, жалки интелектуално и постни умствено хора. Аз нямам куража да правя прогнози от името на господин Доган. Още повече го познавам от 90-та година. Там случайни неща няма. Днеска да се гадая какво ще направи почетният председател на ДПС и ръководство на ДПС в февруари, ми се струва за неприлично и прибързано. ДПС си е политическа партия с своите традиции и да се разсъждава от нейно име, пак казвам, не мисля за заредно. Какво е бъдещето на внесения вече вот на недоверие в областта на отбраната, според вас? Аз се надявам той да бъде оценен от обществото и не вярвам да бъде оценен от сглобката. Тези хора показаха, че за тях България е нищо. Те са готови да стъпят на Деня на освобождението на България. Те са готови да стъпят върху българската армия и нейните способности да защитава и въздушното ни пространство, и сухопътната ни граница, и синята ни граница. За тях безродствието и предателството е потребност и начин на живот. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Петков, за днешното гостуване. Сега е време за реклама.